Гладки. Ден след ден след ден. Предаването се излъчва със съдействието на Лазер Център. В съвременният свят всяка жена или мъж, които желаят, биха могли да премахнат напълно ненужното окосмяване от своето лице или тяло. С уникална технология, одобрена и регистрирана за процедури по перманентно обезкосмяване на всякакъв тип кожа, включително и на пациенти с ТЕН, проблема може да бъде решен. Традиционните техники за отстраняване на космите, като бръснене, скубане, кола маска и депилатуарни кремове, предоставят само временно облегчение. Лазерната епилация безопасно премахва нежеланото окосмяване по тялото, без да вреди на деликатните пори и структура на кожата. Доктор Василева, само с няколко думички най-общо да кажем какво всъщност представлява епилацията. Епилацията е метод за отстраняване на косми. Идва от латинската дума епилус, което означава косъм. Значи във времето как се развиват тези методи, има много методи за обезкосмяване, но най-съвременните, най-ефективни методи, това е лазерната епилация. Метод, който наистина ни дава една ефективност, която достига до 90% обезкосмяване за много дълъг период от време, което не можем да постигнем с всякакви други методи, които са общо известни. Има фотоепилация и лазерна епилация. Това са така сравнително най-новите неща, които са известни вече. Каква е разликата и прилика и разлика между тях? Значи и двата метода ползват светлинен източник. Двата метода имат така близки страни, но по-ефективният в случая е лазерната, защото използва само една дължина на вълната и е по-селективен метод. Именно за това се постига много по-добър ефект в сравнение с фотоепилацията. За разлика от двата метода, като се подбират параметри, които да се поглъщат максимално от меланина. Докато при фотоепилацията, когато се ползват по-широк спектър от дължини на вълната, тази ефективност е по-малка. Именно за това при нея се постигат не толкова добри резултати. Не могат да се повлияят по-финни, по-тънички косъмчета, което с добри лазери, които са от висок клас, можем да го постигнем и съответно риска от изгаряне при лазерите е по-малък, отколкото при една фотоепилация. Когато говорим за лазерна епилация, правим уточнението, че днес ще си говорим основно за лазерната епилация. Какъв ефект гоним? Колко траен е ефекта на лазерната епилация и какво всъщност се случва с нашия косъм? Така, значи много е важно да подчертаем, че това не е метод, който е за цял живот. Значи метода, с него постигаме едно сравнително дълготрайно обезкосмяване в сравнение с други методи. Както казах, при определени зони този ефект може да достигне 90-95% и във времето, за да поддържаме една зона наистина гладка, да няма буквално почти нито един косъм, е желателно да се прави поддържаща процедура. Затова трябва да се подчертае това на съответния клиент, какво очакване има като цяло, че космите ще се разредят максимално, ще изтънеят, но все пак остават някакви по-финни зони, по-финни косъмчета в съответната зона, която работим. И все пак това е метод, който може да ни даде много добри резултати. За какъв период говорим? За месец, за два, за година? Значи ефекта на разреждането се запазва дълго време. Може да е година и повече. Това е индивидуално. Остава едно сравнително редуцирано обезкосмяване, което никога няма да се върне в първоначалния си вид. Но пак, както казах, остават известни косми в съответния участък и понеже космите растат на фази, няма как никога да няма нито един косъм. В някакъв момент пак ще наникнат някакви по-тънички косъмчета, което налага поддържане на съответната зона.
Колко време може да се прави лазерна епилация във времето? Казвате поддържаща терапия, това какво? Поддържаща процедура, това означава съответната зона, да речем по тяло. Когато се направи един основен курс от 6-7 процедури, веднъж годината се препоръчва зоната да се третира за отстраняване на остатъчните косъмчета. За някои зони дори може да не се налага поддържаща процедура, като да речем зона подмишници, защото просто там остават съвсем финни косъмчета, които спокойно могат да се поддържат по друг начин. И не е задължително да се прави там поддържаща, но да речем лицето, което се стремим да няма никакво окосмяване там, се налага задължително да се прави поддържаща процедура при хора, които имат проблем. В момента сме в кабинета, в който всъщност се извършват процедурите. Когато дойде клиент тук, какво се случва, влизайки в кабинета? Значи преди самата процедура има подготовка, в зависимост от зоната, която ще се обработва. Ако това е зона по лице, задължително почистваме зоната, не трябва да има грим, след което се поставят задължително защитни очила, без значение коя зона се работи, но за лице се слагат плътни очила, за да е максимално безопасно, да няма опасност да навлезе лъча в очите и да предизвика изгаряне на ретината, а когато работим по тяло, се ползват очила, през които може да гледа и съответно и клиента, но той пак е защитен. Когато идва клиента, той предварително трябва ли да бъде обработена с нещо кожата? Примерно чистене на подмишници или интимна част? Значи преди преди да дойде да направим процедурата, ако е зона различна от лице, изискваме зоната предварително да бъде скъсена, т.е. да се мине хубаво с бръснач от предната вечер, косъмчетата да са на нивото на кожата и това е най-общо за самата процедура. Вече оттам нататък ние обработваме зоната на място. Но това изискваме от клиента. На една процедура колко зони могат да бъдат обработени? Може ли цялото тяло, примерно? В принцип може и цялото тяло, но е желателно да се прави известна почивка между по-дълги процедури, за да не се уморява и самия клиент. Ами да покажете тогава какво всъщност се случва. Всъщност тук сега ще обработваме Да, ще обработим зона под мишници и ще покажем как се случват нещата на клиента. Така. След това самата зона, значи ние очертаваме точно какъв участък ще се обработи. Предварително косъмчетата са скъсени от предния ден. Не трябва да има дълги косми, защото те залепват и съответно ефекта се намалява. Затова изискваме космите да са максимално скъсени на нивото на кожата, след което ние подбираме необходимите параметри, в зависимост от зоната, която ще работим и плътността на косъмчетата. В случая при нашата клиентка косъмчетата са съвсем финни и ние избираме параметри, които са подходящи за нейния вид за изкосмяване. Съответно аз също слагам защитни очила, през които мога да наблюдавам самата процедура. Значи включваме светлаждаща система, която намалява усещането за болка и намалява ефекта на зачервяване на зоната. Вече сме готови за работа.
докато не изключим апаратурата за безопасност. След това вече можем да свалим очилата. И зоната след процедура ние обработваме с пяна, която съдържа депантенол. Това допълнително дезинфекцира зоната и обезболява кожата. За предмишници това ли? За предмишници, за Подмишници, да. Процедурата е сравнително кратка и безболезнена. Ще ви направим един на вас без да снимате, за да видите какво е. Ако ме притеснява това, ще снимам, пък ако искате. Защото не се е показвала пред камера. Да, пък ако искате, кажете, я да пробвам и аз. Значи в случая имаме съвсем леко зачервяване, то очумя в рамките на половин до 1 час. Но подмишниците не са такава зона, която се зачервява. Обикновено по лице, крака, ръце, когато се работи, там може да се появи това зачервяване, то очумява бързо. Подмишниците, бикините са много толерантна зона. Там рядко има зачервяване и точно това са зони, които чудесни резултати се постигат, как да кажа, странични или временни ефект е приятен. И много благодаря ви за това. Гладки. Ден след ден след ден. Предаването се излъчва със съдействието на Лазер Център.